Здравейте, банда, това съм аз, Бертоне, и е време отново да се впуснем в историята на Hogwarts Legacy. В последният епизод помогнахме на Нати да открие едно отвлечено момче, а също така разбрахме и какво се случи с неговия баща. Ако ви е любопитно какво се случило, може да видите на линкът горе в дясно. А днес пък ще обърнем внимание на Себастиян, защото няма как да го пренебрегваме и него, а пък случайно, ако ни остане малко повече време, ще ви покажа и края на тази сага за тези малките статуйки, които ни помогнаха да си отключим Алохомора 2 и 3. И стига толкова приказки, скачаме в играта, за да видим какво ни чака. Насочваме се право към... Стига да ме пусне играта, разбира се. Да, окей, пуснаме чудесно. Да, насочваме се право към Себастиян, който трябва да е някъде надолу. Много надолу, вероятно. Ще потичаме до там, но пък в крайна сметка ние друга работа нямаме, така или иначе, освен да тичаме насам натам. Кой знае, може да открием и нещо интересно. Скоро време трябва да се хвана и да отключа, т.е. да намеря абсолютно всички ключове. Но и за това има време. Да се каже, че Себастиян е доста далеч. Okay, би трябвало да е вече някъде тук. Наблизо. Тук това вече го отключихме и взехме някаква наградка долу. Не беше лошо. Ако не се лъжа, беше някакъв appearance, да. Сложни думи. Не трябва да ги използвам. Така. Вау. Падна ходене. Окей, това беше още един от тези ключове. И Себастиян е точно тук. Anything to do with Salazar Slidering is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. What were you and Оминис speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slidering had a secret scriptorium here in Hogwarts. Оминис swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Добре, все пак ще питаме, искаме да се докопаме до тези Dark Arts, тъмни изкуства. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominis's family history is personal to him. Да, може да ни каже, защо не. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Оминис learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Ами, не съм. What does the Cruciatus curse do? It's known as the torture curse. Crucio. It inflicts intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Оминис described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Оминис that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. Той наистина нямал избор. How horrible. Poor Оминис. He was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Оминис and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Оминис trusts me.
And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. I'll make Оминис understand. He'll change his mind. Добре, тук вече нещата започват да се развиват лека по лека в правилната посока, защото ще се научим много скоро на Круцио. Поне се надявам да стане така. Мисля, че с това се изчерпва разговора ни с Себастиян, което означава, че ще се насочим към другата задачка, която имаме, а именно да отидем и да приключим квеста за тези Images Statues, или там както се водят. Така, къде трябва да отидем? Да погледнем на картата. World Map в Hogsmeade. Отиваме там веднага. Това можем да го щупим дори. Я да видим сега къде трябва да отидем. Ето го този. Pardon me, sir, but about those curious demiguise statues I've seen. What? Who are you? Why do you ask? Добре, да кажем, че го тероризира. They're causing Mr. Moon terrible distress. Ha! Good. That was the idea. So you did create them? Yes, I did. It was a ploy to give that pathetic oaf Moon a taste of the grief he caused me years ago. You are the one who's been pilfering them. I am, at the request of Mr. Moon. I received your owl on your stationery. Well, fitting Moon would enlist a student. Too cowardly to do it himself. Hasn't changed a bit. Even when we were at school, he was a cowardly bully. Gave me a horrible nickname, which I shan't repeat. I was thrilled when we left school and he seemed gone for good. Then I started seeing him around Hogsmeade. It was too much. Even if I do take satisfaction in that his life's destiny was to be a lowly caretaker. Okay. Mr. Moon does a good deal for the school, and he's taught me a lot. He's terrified of those statues. I know. You should have seen his face when that boggart appeared. Oh, priceless. That's when I knew what I needed to do. I simply didn't want to encounter him anymore. So, I shrewdly put a boggart in his path to learn his greatest fear. I then created the demiguise statues to keep him in his place, so to speak. The Moons were an inspired play on his name. It worked brilliantly, until you started clearing them out. Извинявам се. Sounds as if Mr. Moon deserved what he got. But perhaps it's time you both moved on. Fair point, I suppose. If they've terrified him, as you say, he may have learned his lesson. Супер! Ако ви е любопитно да видите първата част на този квест, може да видите горе в дясно линкът, той ще ви заведе там. Сега, втората част открием, т.е. това е третата част, трябва да открием отново нашият приятел, който най-вероятно е някъде в Хогвартс. Ето тук да речем. И е хубаво да запомним, че тези са demiguise statues. Добре, тук имаме за отваряне още една от тези врати, но няма да го направим точно сега. Въпреки че имаме времето. Мисля, че точно тук някъде. Тези стълби са направени уникално добре. Всеки път, когато минавам по тях, ми е голям кеф. Не знам дали на вас ви харесват. Може да споделите в коментарите. Ето го нашият Глауин. Mr. Moon,
I've learned who's behind the demiguise statues. Да кажем, че е бил негов приятел. It was an old schoolmate of yours, Pиърс Pimbërtън. Oh, I might have known. Pigtails Pиърс. Добре. I don't think he likes being called that. Of course he does. Oh, we had such flowing locks, and we used to laugh about them. I laughed the hardest of all. Clever, clever man. I'd no idea he was so devious. I must go and congratulate him. Whatever statues remain seem less terrifying now that I know they were put out by old pigtails. Continue collecting them if you like. As for me, I'm gonna go and pay a visit to my old friend. Супер! Ето, че приключихме още един от квестовете. Чудно! И да, мисля, че тук е чудесен момент да ви кажа, ако ви е допаднало това, което видяхте, може да се абонирате за канала. Ако вече сте се абонирали, страшно много благодаря. И да, защо не да харесате и да коментирате какво ви допадна в този епизод. Да натиснете камбанката също би било чудесно, защото няма да изпускате и бъдещи епизоди. Да, от мен толкова, ще се видим следващия път, а до тогава не спирайте да се забавлявате. Чао, чао и до скоро! Аз ще отида да погаля котето.